Та слушам, вярвам, но от едно известно време, виждате, не говоря за парка, не ходя в Неофит Рилски, не правя видеа с Евелин. И много хора почнаха, дали сме скарани, брейк, що не ги подкрепяш. Нещо стана ли? Сега, ние с Евелин Михайлов сме коренно различни хора. Например, аз съм за бързата печалба и за кеша. Парите да се държат в кеш. Човек е за дългосрочни инвестиции и парите са инвестирани. Той ходи на Атон, вярващ. Аз да не кажа, че презирам, но нашата църква много не я харесва. Не, че не вярвам в съдбата или в нещо друго. Но което сега ме накара да спра да се занимаваме, че той вярва на хората, а аз съм разочарован от хората. Що съм разочарован от хората? От година и половина, от как стана тъс пътъклама с него и с парка, правихме с Веско 100 кълбета. Напред, назад. Правихме кампании за книги, правихме кампании за парка, правихме кампании за къщи. Какво ли не правихме? И в крайна сметка се оказа, че едни 2-3 хиляди души, ние ги тръскаме като орях и ги брулим. И никой друг не си мърда задника, а гледа само сир. До тук добре. Да кажем, хората един не е кава мръц. 99% са не абонати в Patreon. От абонатите. Но, кое още повече ме вбеси? Евелин Михайлов вече са в парламента с величие. Всеки ден той човек, когато са там, излиза и нагледно показва за престъпления, как един го пържили с електрошок за крави. И месирките седят, да кажем те месирки. Но на хората, на нито един тиквеник, не му направи впечатление, че нищо не се случва. Той все едно говори за на Марс, че се случва нещо. След това говори за тук сме на едно невероятно място, сметище. Друго, говори за престъпление едно към едно, доказани. Никой нищо. Когато те влязоха в парламента, аз казах, че ако ме предадат, ще съм първия, който ще ги атакува. Минаха месеци, хората не бъркат. Хората правят каквото са казали. Те са вътре. И вместо да им се дига кредита на доверие, вместо да помагат, говедата повярваха на Симотека и на Любо Жечев. И парка е празен. Значи, колкото по-работи човек за вас, колкото по-работи за народа, е толкова по-абдал. Това е моето мнение. Защото аз стои виждам. И постоянно си говоря с него и му викам, ей, виж бе, не е тъй. Той защитава винаги хората, чел едни книги, неговите книги те крайнят, моите книги друго пише. Но, днеска съм дошъл за друго нещо в Неофит Рилски. Ще ви го покажем малко по-нататък. Но съм решил днеска да го питам, защото ние сме си говорили, аджаба, ти като влезеш във властта, какво ще направиш? Там е още по-трудно, защото никой не го е питал. Аз преди години един, който не му вярвах. Следващото доказателство, хората какви буклуци са. Направих 100 видеа, деца казва, да ви покажа какъв измамник е Костадин. Преди 5 години той беше при мен и го питах, ти какво ще направиш? И той каза, вика, аз му казах да не наподведеш. Всичките приказват. Но на него не съм му вярвал. На това му вярвам, както виждате, сме в битката постоянно, но аз вече загубих вяра в хората. Отдавна не съм имал, но винаги заричам се и после пак почвам.
Благодарение на този човек, защото той никой не предаде до сега и неговата група във величие. Но жалкото е, че те колкото по-работят, колкото по-ви показват. За вас ми става нормално, бе. Ма те крадяри уния, ам крадат. Ма спряха фераритата. Всяка втора кола е облепена. Ма на никой не му прави впечатление. Вчера пуснах едно видео за болниците. Дай не го и гледаш, защото знаят какво ще каже. Колко изле работа. И днеска съм решил, той има домъкнат тук на 800 градуса, да ми покаже аджаба, ако влезе във властта, бе, моля да направи нещо този човек, защото никой не го е питал до сега. Какво ще направиш, бе? Ясно е, че мога да критикуваме. Но какво ще направиш, бе, господинчо? Фараон, цар, схемалин, лехваир и другото такова беше. Те много. Сводник, потък, той си го знаем, разбираш. Сега, първо ще се извиня на хората, че съм случила. Много пече, с сини очи съм и много ми сълзят очите. Да, има докара тук да умра от жига. Понеже ти питаш какво ще направя, ако започна да управлявам и какъв е реда да се оправят нещата. Това повечето хора си го задават и тя ги хвърлят от една посока в друга. Ще дам примера с сметищата, колкото и да е банален. На мене ми писна. Да, защото там имаме конкретно становище вече на да, и го виждаме, ние сме тук. Да. Тук не мога да лъжим. Всички партии казаха, проблема с сметищата не може да се реши. Трябват много пари, забележи първото нещо, което казва. Трябват много пари, за да усвоят още средства, да направят както трите моста в Търново един до друг. Да. Без и да казват, нужда. трябва много пари. Никой не ги ползва сега. И много работа, много законопроекти, много време. Сега аз искам да покажа нагледно какво се случва в България, защото много хора казват, виновна е държавната администрация. Виновни са еди коси. Къде смениш, къде ще намериш хора? Хората ги има. Всичко го има. Това, което липсва е организация. Сега показвам това сметище. Липсва човек, де да управлява. Организация. Царя липсва. Точно така. Който да измисли плана и да го следва, да накара хората, да им даде правилните задачи. Защото ако няма правилната задача човека, ти не можеш да очакваш той да се самоорганизира. Той сам не може да свърши нищо. Показваме това сметище. Къде се намира това сметище? Това сметище е в родното село на Ерджан, Себатин Ебатин. Шефа на РИОСВ Варна и Добрич. Това е шеф на две РИОСВ-та. Варна и Добрич, два огромни района. Това сметище, то се знае, че го има. Ерджан живее тук близо. Ерджан живее наблизо. Кмета на това село, Али Хасан, той е причината да го има това сметище. Кмета е дясната ръка в структурата на ДПС ново начало. Али Хасан е дясната ръка на Ерджан Себатин Ебатин. Правят това сметище, за да държат хората зависими. Сега, какво правят? Тук виждаме наистина огромно сметище, огромен буклук. Тук има и животински отпадъци и всякакви, което е страшна зараза. Първо, в това сметище 80% от буклука е строителен отпадък. Което го виждаш. 10% са, виждаш ли ги е тези? Какво ще направиш ти, Не, само да ти обясня. 10% са е тези треви, които са от обори. Да видим, може ли да го правиш. Айде. И 5% са тези съчки. Виждаш ги навсякъде, храсти, които са нахвърлени. Това прави 95% от сметището. Останалите 5% са битови отпадъци. След като веднъж те са смесени така, това сметище, за да се почисти тук, ще трябва около 2 милиона лева. 2 милиона лева, виж само за това, минимум. Ако обаче имаме правилна организация на работа, аз ще ти покажа. Сега ще отидем да видим какво означава правилна организация на работа. Кой е организирал? Аз съм я организирал. Без да съм във властта. За да видят хората, че това, което говорят власт има, ще са пълни глупости. И че той ти дед говориш сега, аз давам решение. Решение и можеш да го направиш. Във всяка сфера. Аз го правя. Сфера. После да питаме за другите сфери, ама сега ще видим. И го правя без платно към момента, без да имам власт. И въпреки всички успявам да го направя. Това да го видят хората, защото това съм го казал на властимащите. Те не искат да има решение. Включително дали са Възраждане, дали са Меч или другите. Казват, Ивелин неподготвен, а те не са виждали сметище. Те не знаят как се случва това нещо. Те стоят в София или стоят някъде както не пред екраните, работници. както има една камара анализатори, които ти казват Путин какво иска, Тръмп какво иска,
Син Цзинпин Персийския какво иска. задник. Точно така. Те не са ги посещавали, не знаят какво се случва, но те ти казват какво е, хората ги слушат и казват така е. Зато има яд. Ето, нека да се види това сметище. То е образувано от липсата на организация, липсата на желание. Нещо, да свърши работа. Знаеш що? Чакай, то ти Али имаш Хасан. желание, ама да не можеш. Не, Али Хасан от сутрин до вечер яде и пи. Той е станал един тумбък. Мисля, че е по-малък от мен. Ерджан е Байтин. Себатин е Батин. Имам тук записи, другиран. Имам дори едни записи, които ми дадоха с негови приключения с мъже. Въпросът е, какво прави човек от Сексуално сутрин? се забавля. Човещина. Да. Човека от сутрин до вечер, там са му Не нещата. му и до не... Когато се надруса, когато се напие, когато сте и се весели, той следващия ден не може да работи. Неговата глава не штрака. Ти знаеш, мен сутрин, като ми се обади 7 часа, станал ли съм? Да, Като съм в София, какво прави в 7 часа? тренираш. Значи аз съм станал доста по-рано, за да мога да Точно отида е. да тренирам. Сега, това сметище е зависимостта, с което се печели избори. Хората им се дава да се хвърлят, казват безплатно, не е за 50 лева. А всъщност това е ангажимент на кмета. Той трябва да го намери начин как да се направи това нещо. Не само на кмета, и на държавата, защото тя трябва да му съдейства. Примерно, той е дори приятел с Рио СВ. Шефа на Рио СВ, Ерджан Батин Себатин. Но понеже на него не му се работи, каза, фърляй там, Ма той и не И знае целувай как ръка. най-вероятно. фърляй там и целувай. Нали сега за той ще му Точно убедиш, че така. ти ставаш. Да И им покажеш. отиваме да покажем другото. Тук няма глоба и не е отбелязано, въпреки че Ерджан живее тук. А ще видиш какво са И отбелязали. ти го видяхме. Буклука ти го видях. Искам да ми покажеш. Отиваме да Ти видим. какво мога да правиш, бе? Отиваме да ти покажа какво мога да Ти правя. какво мога да правиш и за какво, но пак ме дразни, защото каквото да им покажем на тия хора, ти им покажеш 1000 работи, но пак ще им покажем. Аз исках, но ще питам и Отиваме. други работи. Да. Дано па някой се сети, че трябва да са работи. И трябва да можеш, а не да имаш желание. То и аз сега имам желание да го няма, ма не знам как. Наистина не знам как. Но Евелин сега ще ми покаже дали знае. Айде, Дали отиваме. от някъде трябва да видим сега, не само какво приказва. Слушайте, хора, не е какво приказва, бе. Какво мога да прави и какво е направил. И вие не дейте гледа като на кино само, а мислете с тези глави. Мислете с тези глави. Не са с шамандури. Не са да държите правилно пътя и да пазите равновесие. Кой работи? Аз съм ни щъп, нищо. Сега може би закъсат много ще се намеся да помагам, но аз съм отвратен от овчедушието на хората. Колко месеца сте в парламент? 4. За 4 месеца те не спряха. Данчо Калбета, то са Мишо Павката. Калбета, Павката Калбета, Катинчарова, Мара, Мария Лева, Тът, Ивелин. Как издържа този човек? Значи ти иди на къла как издържа. Мари ти иди на къла да кажеш, чакай, те заслужават. Отиваме да видим какво мога да правиш. От това сметище сега дойдохме. Къде дойдохме? Това е сметището, което от ГЕРБ показаха и казаха, че на частен терен 30 декара сме си направили сметище. Това, което прилича на сметище, е сметище. И то точно, както казах, и в имота на исторически парк, и около него. Всичко около него. И това го казаха в Народното събрание, Възраждане го потвърдиха, ИТН отиват и го казват. Каква всъщност е истината? Това е решението на проблема с сметищата. Сега, това, което виждате, е отделен само строителен отпадък. Даже после на още едно място ще покажа как се разделя и самия той. Той строителен отпадък решихме да го сложим на наш терен и ще обясним защо. Първо виждаме от строителния отпадък, където има дървен материал, отделяме го. Имаме дробилка, която го прави на талашит. В цяла Европа около дърветата слагат мулч. Искам да кажа, че аз дробилките съм ги виждал, поне Аз сега ги не имам, работи. просто са прибрани, да. Сега ще го включим за един месец това да го преработим и ще ме глобят 50 000 лева за това, че аз се справям с отпадъка. Да. Докато видял това сметище, тях не ги глобяват. Това го правят институциите не защото закона е такъв, а защото те искат. И сега, показваме. Ето ще направиш един ти? отпадък. Айде, Да, ето, един отпадък. И тук отпадък. На какво се превръща този отпадък? Ето, това са готовите смлени фракции. Може да го види Байвес.
Това е преработения отпадък. Сега, тук на някой от буклука сме махнали, това го отделяме като битов отпадък. Но виж, когато е отделено, виж колко е малко и колко са другите. Това ще го изхвърлим като битов отпадък. Това е готова преработена фракция, която се слага за пътища, за отъпване, вместо кариерите да ходят да се мачкат и да се къртят нови камъни. Ето преработена фракция също, която е различни видове. А тук, вече ще ви покажа, имаме и сита, с които можем да направим до най-малкото. Отделяме, ето ги, камъните, които са за основата на всички пътища. От строителния отпадък директно правим камъни за основа на пътищата и това е пръст, която се използва за обратни насипи, за градинки и други неща, защото е рехава. Ето как от буклука ние правим преработена суровина. И тази суровина, това никъде не замърсява природата. Това е само строителен отпадък. Но виж му обема. И сега, преди време, понеже аз се борих срещу незаконното сметище тук, когато Капитал писаха статия срещу мен, нападнаха ме тогава правителство на Бойко и дойде една мутра Иван Славков от Варна да ме рекетира. Ти го знаем. Дай нататък. Така, аз реших тогава, защото хората си фърлят буклука в природата. Този буклук, който го виждаш в момента, 10 пъти по толкова, аз съм го преработил. Това не е буклук. Това е пари вече. Не, това е строителен отпадък, който съм правил на хората. Вместо да го хвърляте на сметища и да го натрупвате с другото, дайте да го преработим, за да се справим с проблема с сметищата. Но справяйки с проблема сега с само да ти сметищата, кажа, то става пари. Справям се с моя терен. Общински терени има, държавни терени. Всяка община може да отдели терени, да се изхвърля този строителен отпадък, да се преработва и да струва 0 лева. И виж го като обем, аз ти казах, 95% от буклука ще го махнем. С нещо, което ще струва 0 лева. Ще ангажира хората, ще живеем в чиста среда. Това е едно управленско решение, при което ти виждаш проблема и измисляш как да се справиш с него. Добре, след като тези хора в Народното събрание, нито Бойко, нито Пеевски, нито Костадинов, нито Меча Василев, нито Тошко Йорданов, нито Атанас Зафиров. Никой от тези хора не вижда какво трябва да се справи. Аз показвам нещо, което го правим де-факто. Добре, излязло и 0 лева. 0 лева. Тъй, това нещо моля да влезе в употреба. Може. То струва вече и пари. Струва, да. Значи ти не си на 0 лева. Ако се управлява правилно, ще е на печалба. Ще е на печалба. Буклука ще е на печалба. Да, буклука ще е на печалба. Аз доколко знам, в света някои се борят за някои буклуци. Холандия изкупуват буклук. И правят луди пари от тая. Точно така. Тъй. С транспорт. Ние мога да го направим. Ти си го показал, си го направил. Ето го аз. Само да кажа, това нещо, което аз се справям с буклука, за което те трябва да ми дадат медал, защото е безплатно, а те не могат. И те отидоха в Народното събрание и го направиха, че все едно аз правя буклук и все едно аз генерирам буклук. Както засади дръвчета на общинска земя. Точно така, която е отгоре. Добре, значи пак какво ще направиш? Сега, всички говорят за затвори, че ги вкарват в затвори и състои обират лаврите на хората, които искат да слушат това нещо. Ако трябва да съм честен, и на мен ми се иска да са в затвора тея, но ти какво ще направиш? Така, първо, за да ги вкарат в затвора, ти трябва да дойдеш на власт. За да дойдеш на власт, ти трябва да направиш така, че всяка община да й дадеш икономически модел за развитие и да им помогнеш да се справят с мутрите и дерибеите, които са към този момент. Това изисква огромна работа на терен. Да отидеш да помогнеш на хората. И ти виждаш до момента на колко много хора ние отиваме, помагаме единствено на терен. Дали е на Николай в Ружица, дали е на Байрибан, който е в Велинград. Детко Сталин каза, че той е помогнал. Да, дали е на Павката, дали е на животновъдите в Калофер, дали е на наводненията в Карлово или на други места. Трябва навсякъде да организираш хора, които да ти разберат принципа на работа и да могат да свършат това нещо, което ние сме направили тук. И сега ще кажа, понеже и моите депутатки казват, дай тема за децата. Аз казвам, вижте, децата не могат да се оправят само като говорим за децата. За да оправим децата, ние трябва да оправим образование, здравеопазване, медиите да ни помогнат и да създадем условия тези деца къде да се развиват.
Ето сега, когато дойдохме с тебе насам, видяхме децата, които плевят, Да, чистят затова съм центъра, заедно с възрастните. Или, за да мога да оправя децата, на мен също ми трябва полицията, не да закриля наркодилърите, а тя да отиде и да си свърши работата. Децата да видят, ти помниш по нашите години, да си полицай, пожарникар, военен, летец. Да, бе, къв искаш да станеш войник? Точно така. Това беше чест и доблест. В момента да си полицай означава да се подчиняваш на мутрите и да отидеш да ги пазиш. Заради това, за да оправим нещата за децата, ние първото нещо, което трябва да направим, трябва да накараме полицията да заработи. Това, което казвам, не можем да се справим нито с сметища, нито с Как нищо ще ги друго. накараш? И виж, когато сме управляващи, ти назначаваш министър. Този министър, вместо като в момента да отиде да каже тези са мои, тези са твои, защото тук има едни престъпни групировки, които се сменят. И те владеят, те са отзад. Де факто те са хората на терен. Мафията е на терен, която все едно обслужва властта. Ние казваме, от тук нататък, виж, полицията, както и армията, е строго иерархична линейна структура. Когато отгоре се каже, че сега се прави по този начин, когато медиите кажат, давайте сигнал за полицаи, които не си вършат работа, 5% от полицаите ще изгорят, останалите 95% веднага ще заработят по друг начин. Веднага, автоматично. И полицията ще заработи за един месец. Здравеопазването. Имаме по същия начин. Спираме това източване и спираме с тези частни болници. Прави се един план. Значи, частна болница, ако иска да е само с частни пари, но, а не от държавата. Първото нещо, което ще направим, когато дойдем на власт, да районираме България. Всеки район да кажем с какво се занимава от тук нататък, за да може да има дългосрочно инвестиране. Ако Варна и Бургас ще останат туристически райони, значи ние трябва да инвестираме само в туризма в тези райони. Няма перки, няма други неща, не може това нещо да се случва. Значи ако кажем, че Дунавската равнина ще стане земеделски район, само на земеделците се дава приоритет в тези, не може да отидеш да правиш соларни полета, там и други неща. Всичко е само за това. Преработвателна промишленост, консервена, всякаква, за да може свързано с земеделие и животновъдство. Да. Да кажем с храните. Казваме, че примерно Родопа, Стара планина и Врачанския район, там където има много и минерални извори, ги превръщаме в бално-санаториуми и туристически обекти. Пак там само това. Няма нещо друго. Съчетано с, може и селско стопанство, екоселско. Селско стопанство и животновъдство, там за да може да хранва местните обекти и хората да имат чиста храна. Веднага това нещо го правиш. Пловдив става индустриален район, развит, перфектен, с всичко. Университети да могат веднага да сътрудничат с индустрията. Какво беше направено? Точно така. София, столица. Първо, ние столицата трябва да я направим да изглежда като хората. В момента тази кочина някой... Аз мисля, че Неофич е столица. Ако някой каже, че това е столица, Неофич ще бъде образец за това как в България могат да станат нещата по-добре от Швейцария. И сега, когато всеки един район ние го развием спрямо неговите възможности, предварително съгласие с населението и бизнеса, който идва, ние му казваме, ние ти осигуряваме следващите 100 години гаранция на твоята инвестиция. Що? Примерно аз почнах тук да правя, ето виждаме къща прекрасна, те идват и ми казват, приятели, от днеска слагаме перки. Що? Защото така казаха големите. Че добре, ние 15 годишна инвестиция трябва да я загробим за 500 милиона, защото изведнъж някой решил нещо друго да прави. Кой инвеститор ще дойде? Районирането е правилно. Така, при районирането, университетите натискаме земеделци, животновъди, хора, които са в промишлеността, да почнат да осигуряват реален стаж и да дават бърза заетост на кадрите. Тогава ще видиш как няма да имаме проблем с кадрите. Но и искаме от едрия бизнес социална отговорност към обществото. Няма да искаме пари да дава на властта, за да си купуват апартаменти в Дубай, а тези пари да ги дава за различни социални дейности, които да подпомагат млади предприемачи, нещо да се развива. Или тези пари ще отидат в посока, в която ние да развием кадрите, които имат желание. Но сме им създали и предпоставка. И аз мога да ти кажа, че само това нещо, като направим, ЖП-то. Задължително трябва да се оправим ЖП и това трябва да е държавно. Защото държавата може да губи леко от ЖП-то, но ще печели от туризма,
от развитите места, по-високата цена на данъци на недвижими имоти, защото всичко, когато имаш транспорт и навсякъде има свръзка в страната, няма да го има това обезлюдяване и всичко отново ще живни. Транспорт, товари, които ще минават по ЖП линиите. Или само това не, летищата. Сега говорим в Пловдив за туризма и говорим за Пловдивския панаир. Отиваме в Франкфурт. Франкфурт също е панаирен град. Там има ли летище, Киро? Има. В Пловдив има ли работещо летище? Имаше, ама сега не знам Няма. колко работиш. Няма. По-рано имаш ли? Няма. Добре, кажи ми как Пловдив да се конкурира с Франкфурт? Не може как. Как ще ги закараме тези хора? Те свикнали самолет да дойдат. Ние ще Влак кацнат нямаме, в София. нямаме. Да, ще кацнат в София и ще ги караме до Пловдив. Стига, смешна работа. Значи направи летище, направи условия. И той бизнес идва. Сега, ако отидат да ми кажат, ние сега ще правим солари. И какво ще помогне солара? Белене. Задължително трябва да го направим. Значи, виж, на иранците им забраняват да имат атомна индустрия. Ние имаме готова централа, в която да развием най-голямото познание за човека, управлението на атома. И ние не я довършваме. Речният транспорт. Свързването на морския с речния транспорт. Да. И, Киро, ние имаме Сега, работа. значи, Тук ти казах работа за 20 години, която всеки ден хората ще виждат промяна. Промяна. Като те слушам, вярвам, като видя за какво става, как хората ги изоставят, мене е майната му, се ядосвам, но като дойда тук и ме облъчва и почвам да вярвам. Той вярва наистина. Така че не го предавайте хора, защото такива идиоти в добрия смисъл на думата можещи, които ти показват, че са направили парк, село, дават ти решение на проблема и всички се връзват на муньовци, на наркомани, на безделници, на нещастници, на пълни лумпени, които добре ви говорят и 36 години добрите, казах ви за Недялко и за Страхил и там он от Тишо от площада излезе и каза истината, защото той беше с тях, че са поредните измамници, аз преди 2 месеца ви го казах. Защото той един е бил на пик, другия е бил в Нанкаре, третия е бил те хайдути, той награждава Бойко, днеска се бори с Бойко. Единственият, и не случайно помагам когато мога, е Евелин Михайлов и мен аз се разочаровам днеска, утре пак почвам, но той е постоянен и дано да, както убеждаваш мен, дано повече хора повярват, че ти можеш. Дай Боже да ги направим. Че ти можеш. Да дойдат да видят на място. Да. Елате и да видите.